Здравейте, приятели на YouTube. Последвайте за малко тия къски прави, но се налага си. Сега тук ще станам да направя не знам какво, но ще направя нещо велико. Какво? Enter. Оле, тайна кабина. Ама как се види нищо. Вижте се. Това не го разбрах. Това място. Нещо тук има ли? Ще спря на малко паза да получа. Една минутка. Омага. Чест! Айрон. Супер! Дарк Вейдър хелмет? О, боже мой. Има маската на Дарк Вейдър, я. Аз съм Дарк Вейдър, ей. Тук е му и лекла. Си взема едно за бензиностанцията ми. Тук има някакви хора са замазени в чест. Я да видя какво има. Я. Как не ми... тук. И сега, кой ли е този човек? Скрит в чест. Това пространство е ужасяващо. Простете за безпокойството. Оп, оп, оп. Оп. Това ми е странно. Я да видя сега какво има. Какво? Карал? Чакай. Какво? Карал? Опа. Учи се тъпо. Карал! Чакай малко. Помняте? Хора, ще ви призна нещо само. Аз някога работех в армията на Дарк Вейдър. И това е Карал. Как си? Заедно с него работехме заедно за Дарк Вейдър. Като разбрах, че перете за се телепортирах. Нямам толкова да наваква с него. Това вече е странно. Да си махме от тук, Карал, не знам колко е старо мястото. По-добре да взимаме и други, не знаеш кой. Намерих маска. Карал, съжаля, че не ме познаваш. Аз ще вече. Помниш. Хайде. Бързо да вървим. Това място не мисля, че е безопасно. Карал. Честове. И в тях, разбира се, сигурност няма да има нищо. Да вървим, Карал. Хайде. Нали започнахме заедно в империята на Дарк Вейдър? Ще ти обясня много неща, които ще те объркат мозъка, така че по-добре си върви. Върви си. Защото е малко време зрители, така че... Хайде, Карал. Хайде. Ще направя пауза. Пристигнахме, Карал. Това му е дом. Тук ще живеем през апокалипсис. И да, знам, че се чудиш защо Дарк Вейдър е бил зъл. Да си нека си сложи бронята. Много чудещо. И аз се чудя защо. Ти нямаш нужда от броня, ако не обичаш. Знам го. Сега ще ти обясня много дълго. Ще живеем заедно като сърватиранти. Ти нямаш нужда от леко, знам.
Ето, най-накрая аз имам какво. Ще за много дълго време, така че да, има много за обясняване. Да и да. Да ще се разбере с всеки си. Вече намерих, където е най-никой си кръпна спалня. И коня. Да не се пълния за времето. Хоп, да, знам, че си ми сърди, че... Оп, пръст. Ако намерим някое живо същество, ако изобщо е останало. Пикекса ми се поправи. Няма да взема малко къбостол за меча си. Тъй като той използва кърница сложно съставена от скъбос. Ставен от къбостол, да кажем татък. Цънк. Стол. Странно. Ще си крафна нов. Дори ще си крафна по-добър, тъй като зелените не са. Каро, не бяга. И съм единствената компания, който никога няма да ме изостави. Ето тук ще сложим меч. Виждане, че няма да ли също. Ще цяло време изживам Карл. Сега по-силен меч. И какво правиш, Карл? Ще кара ти си